Филип и неговият най-добър приятел Мечо. В един голям град, в един голям квартал, в един дълъг блок живеел Филип. Момченцето обичало да играе заедно с другите деца, обичало да се люлее, да събира листа от земята, да си намира съкровища, малки кръгли камъчета, странни пръчки, чудни цветни хартийки, които тайно да крие в джобчето си. Но най-много обичало да наблюдава кучето, живеещо пред съседния вход, Мечо. Той изглеждало толкова голямо и добро, и мекичко. Филип много искал поне веднъж да го гушне, но все не му позволявали. Родителите му се притеснявали, че животното може да се ядоса, да го нападне, вероятно не е било вакцинирано, имало заболявания, козената му прекалено мръсна или пък има кърлеж. И така дните си минавали, лятото поприключило, настъпила есента и времето станало студено. Листата, които Фил събирал, ставали все по-малко, вятърът надувал бузи и свирал някак обезпокоително в клоните на дърветата. А Филип си играел все по-малко навън, защото, освен че било студено, често валял дъжд. И вечер бързо се стъмвало. Мама го прибирала по-раничко, за да не измръзне, а след вкусната вечеря идвало ред на топлата баня, което той обожавал. Имало си любими играчки, които къпел във ваната, както и любими забавления. Но след това трябвало да си легне, а него било страх от тъмното. Затварял очи, но вместо Сънчо в леглото му се появявал страхът. Филип се опитвал да го изгони, но страхът надделявал. Момчето често се будило с плач и никой не можел да разбере какъв е проблемът. Един ден, когато майка му си говорила с стара приятелка, а Фил събирал камъчето до парзалката, към него се приближил Мечо. Кучето престъпвало бавно, сякаш изчаквало да види дали момчето няма да се оплаши от него. Вместо това Филип се навел и го докоснал по муцуната. И тогава видял, че в устата си Мечо носи малко плюшено кученце. Двамата се разбрали идеално и без думи. Мечо навел глава и подал играчката, а Филип я гушнал. И точно в този момент майка му се обърнала. Изплашила се, че кучето е твърде близо до детето и го изгонила. А Фил гушнал по-силно кученцето. И същата вечер, когато го сложил да си легнат, след банята той вече не се страхувал, защото не бил сам. До него на топличко под завивките се гушкал Мечо, играчката, която кучето му подарило. Заспал спокоен и усмихнат, прегърнал мекичкото плюшено куче. Знаел, че там някъде навън има приятел, който го обича и мисли за него. След този ден, всеки път, когато излизал на разходка, Фил показал на Мечо играчката, сякаш му казвал: не се притеснявай, той винаги е до мен. Годините си минавали, Мечо остарявал и все по-трудно се движил. А Филип станал голямо момче. Ходил на училище, имал много нови приятели, но никога не забравял да мине край кучешката къщичка и да погали Мечо, който го подкрепил в един много труден момент. И така сякаш намалявали болешките на четириногия му приятел, който пък благодарял, кимайки с глава. А на дъното на чантата на момчето се криел не кой да е, а малкото плюшено бал-бал, което продължавало да бди над него. Защото нали знаете, за приятелството няма време.